Сагата Star Wars продължава след малко, затова не ставайте. Ще има много битки с светлинни мечове, които трябва да видите. Оставете за Star Wars войните на клонираните само по Cartoon Network. Загадъчно извънземно търси отмъщение. Неговата цел – Пен Тенисън. Отмъщението е море! Няма къде да избягаш. Дойдете го или трезва! Нито къде да се скриеш. Имам лошо предчувствие за това. Времето изтича. Бен 10. Унищожителят на извънземни. Премиера на Cartoon Network Кино. Следващата събота от 9 часа. Само по Cartoon Network. Посети cartoonnetwork.bg, за да създадеш и спечелиш свой Бен 10 плакат. Реклама. Реклама. Ученици, нека оползотворим добре този час. Така че пригответе се и начало! Колко ще продължи този вой? Цял ден! Ще се размажем! Пригответе се за битка! По Cartoon Network следва Бакуган Мектаниум се надига. Това е картоф. Картофите са скучни и грозни, а би могло да е страхотно! Използвай гъмбъл създател на герой. Отиди на уебсайта, вземи картофа, сложи очи и крака. Виж го как танцува. Невероятно! Направи го отново. И отново. Използвай всичко. Нямаш идея какво може да излезе. Супер! Това е гъмбъл създател на герой. А сега го направи. Реклама. Батман си има устройство за всичко. Дишане под водата? Ето го! Летене? Ето! Да избяга от опасност? Ето! Искате ли да разберете какво още виси на колана му? Открийте това след малко в Батман дръзки и смели по Cartoon Network.
По Cartoon Network следва животът и приключенията на Джунипър Ли. Фен, Гуен и Кевин са готови за... Когато Ево чудовища рушат всичко, имаш нужда само от един – генератор Рекс. Предполагам, че докато сте с него, Провидън също би могъл да се присъедини, но това няма да е... Здравейте, пътешественици! Отправяме се на плаване в открито море с Флапджак. Следва по Cartoon Network. Как да бъдеш обикновен? Трябва ти синя сойка. Ракун. Дано сте гладни! След малко следва още един вкусен епизод на Чаудър. Само тук, по Cartoon Network. Щом залогате Вселената, доброто и злото са поставени пред върховно изпитание. Здравейте, мои войни на злото! Трима герои ще бъдат предизвикани. Приемаме предложението. Но ще могат ли да спасят планетата? Злодеи и герои се сблъскват. Той е само на 11, но той знае как да е на върха. По Cartoon Network следва Анджело е върхът. Реклама. Network. Когато Ево чудовища рушат всичко, имаш нужда само от един – генератор Рекс. Предполагам, че докато сте с него, Провидън също би могъл да се присъедини, но това няма да е необходимо благодарение на страхотните сили на Рекс. Следва по Cartoon Network. Някои от учителите ви казват ли спри с маймунджулъците? Учителите на Адам Лъв не го правят. Това се изисква от него, за да се впише. Следва най-добрият ми приятел е маймуна, само по Cartoon Network. Продължителният контакт с токсични отпадъци може да има пагубни странични ефекти, особено на острови. В това число извънредна ярост, болка, миризми и голота. Правите по-привлекателна стръв. И най-плашещото желанието да спечелиш $1 милион с цената на всичко. Дали някой ще оцелее с такива симптоми? Разберете това в продължението на пълна драма Отмъщението на острова. Нови епизоди днес от 18:30 по Cartoon Network. Реклама. Реклама. Глупци са тези дръзнали да се съревновават с майсторите от Cartoon Network, защото те са непогрешими и непобедими. Нинджа, самурай и дихание на дракон! Майсторът от Cartoon Network казва: смел враг е по-добър от страхлив приятел. Тъй като страхливият приятел сменя канала по време на любимата кунг-фу битка и е неразумен, защото не гледа!
Ти си най-добрият! Всичко е възможно във въображението на Елиот Хлапето по Cartoon Network. По-добре внимавайте, страхът е гарантиран. След малко ще видите екипът за разкриване на нощни мистерии. По Cartoon Network следва Скуби-Ду мистерия ОД. A perfect plan with a perfect end. Гъмбъл е наясно с най-страхотните неща. Няма по-готино нещо от него. Яздене на ракети, това е страхотно. Слънчеви очила, това е страхотно. Кихавици, това е страхотно. Долни гащи, страхотно. Сигурно се шегуваш. Наистина, определено това е най-страхотното шоу. Мисля, че няма по-готино нещо от превръщането ми в делфин танцор. Невероятният свят на Гъмбъл. Нови епизоди. Всяка сряда от 18:30 само по Cartoon Network. Cartoon Network Кино представя всичко, от което са направени най-добрите филми. Безкрайен героизъм, супер модерна техника, епични разкази за приключения и много забавни шеги. Това е върховното киноизживяване във вашия дом. Cartoon Network Кино. Утре от 18 часа само по Cartoon Network. Реклама. Следва най-известното в света забавното момче-герой и куче-магиосник. Добре, разбирам, че това е доста нетипична категория, но те са страхотни. По Cartoon Network следва Време за приключения. Джони Тест и без съмнение той е приготвил нови катастрофални експерименти. Затова останете с Cartoon Network. Чрез силата усещам, че след... Дано сте гладни! След малко следва още един вкусен епизод на Чаудър. Само тук, по Cartoon Network. Как да бъдеш убит? Алберт Айнщайн казал веднъж, че истинският признак за интелигентност е не знанието, а въображението. Ако това е вярно, тогава Елиот Хлапето има мозък като планина. Къде ще ни отведе неговото изключително въображение днес? Останете с Cartoon Network, за да разберете.